времето и в COVID мерките, и в COVID ситуацията у нас, няма яснота кога ще бъдат доставени COVID тестовете за учениците в Бургас, нито кога най-малките ще могат да се върнат в клас. Каква е организацията това да се случи и какви са настроенията сред родителите, но и учителите, питаме Лора Стамати сега. Добро утро! Добро утро. И до момента в регионалното управление на образованието нямат отговор от Министерството кога ще бъдат получени щадящи тестове за Бургас, въпреки че тестове няма, тече организация за тестването. Какви са нагласите? Ще разберем в едно от по-големите училища Пейо Яуров. Госпожо Георгиева, колко от родителите искат децата им да се върнат в клас при тези условия и колко са против те да бъдат тествани? Добро утро. Вече са ясни резултатите за нагласите на родителите в нашето училище. 151 деца ще се върнат в училище. Това са 10 паралелки от 13 от 1 до 4 клас. 3 паралелки остават в среда да се обучават. Казахте, че във всеки един момент, в който родителите им преосмислят решението си, могат и техните деца да преминат към присъствено обучение. Разбира се, процесът е отворен и всичко е в ръцете на родителите. Имате ли достатъчно персонал и създадена организация как да се справите с тестването? В момента създаваме организацията. Имаме достатъчно персонал. В момента класните ръководители разговарят с родителите. Търсим доброволци, още доброволци. И като казвам това, бих желала да благодаря на Община Бургас, която застава до нас с медицинския специалист. Виолета Петрова е медицинската сестра в училището. Готови ли сте да помагате при тестването и как ще реагирате, ако установите положителен резултат? Разбира се, че ще помагам. Подпомогната и аз от родителите, за което благодаря. Дете, което е с положителен тест, ще бъде изведено в отделна стая до идването на родителите. И родителите няма смисъл да се притесняват. Гергана Тамелкова, вие сте родител на третокласник и до сега третокласниците се налагаше да учат онлайн. Какви са нагласите в момента? Ами, нагласите са такива, свързани с родителите, които са 50% за връщането на децата и 50%, които имат отказ все още за това нещо, за тестването. Вие сте тук и качеството си на доброволец. Готови сте? Как ще помагате? Да. Еми с каквото мога, както мога в името на децата, за да се върнат обратно в класните си стаи. А притеснява ли ви вашия син е първокласник, вашето дете е първокласник, притеснява ли ви това, че няма тестове осигурени за Бургас? Ами според мен в най-кратки срокови тестове ще се осигурят и детето ми е в първи клас и аз като родител и като медицински специалист искам да се включа и ще се включа да подпомогна тестването. Има ли нещо, което ви притеснява? Казвате, че сте медицински специалист? Ами общо взето не ме притеснява, защото тестът е щадящ и като родител съм длъжен да помогна с каквото мога. Благодаря ви. Към момента най-рано след, може би, след седмица децата в началния клас в Бургас ще могат да се върнат обратно в училище. До 10 часа ще станат ясни и резултатите от декларациите на родителите, колко от тях са съгласни децата им да се върнат в клас и да бъдат тествани и колко не. А междувременно и днес родители, които искат децата им да учат, но без да бъдат тествани, се събират на протест пред сградата на общината. Лора, благодарим.